Винаги съм казвал, че трябва да се проверява, когато има съмнение в нещо. И това е ролята на обвинител. Това, което съм обяснил, е по член 7, член 9, как се внася акт на подпис. Поради това, че тогава ситуацията беше такава и бързо трябваше да се реагира с ваксините.